следващия бюджет, така или иначе ще бъде прият в крайна сметка. България трябва да участва в този проект, в този процес на взимане на решение, защото ние имаме конкретни национални интереси и, разбира се, да търсиме обща позиция с други страни по различните въпроси. Но това, което може да се очаква, е, че бюджетът, прият в условия на финансови трудности, горе-долу ще бъде същия, с много повече условности. Това, грубо казано, ще имаме достъп като една от най-бедните страни в Европейския съюз и региони до горе-долу същите фондове, но с много повече условности и по-трудно. Така че това, което България трябва да направи, е да погледне именно там. Не само в размера на сумите, но и начина, по който те могат да се ползват, и най-важното, начина, по който се харчат. Вече трябва да мислим за качеството на парите. Какво правиме в България да стане по-добре, хората да намерят работа, фирмите да работят по-добре с европейските пари. Мога да дам пример. Това последно решение, примерно, на Министерския съвет, или на който го е решил, да пренасочат средства, и то са 500 милиона евро, от средства за водоснабдяване и водоснабдителна инфраструктура към закупуване на средства за градския транспорт в София. Се повозим в София на нови автобуси и след 5 години ще ги изхвърлим. За сметка на това маса селища няма да имат една 50 годишна поне инвестиция в добро водоснабдяване и канализация. Ние можем да настояваме и да изискваме все повече и повече средства от Европейския съюз, но ако не ги усвояваме, защо? Какъв е резултатът? Сегашното степен на усвояване е някъде около 1/3 до 40%, в зависимост от различните статистики. Ако ние успеем да увеличим тая успеваемост от 1/3, примерно на 2/3, това означава два пъти повече средства да ползваме. Така че парите от Европейския съюз, предвидени за нас, могат да бъдат и тези, които са за сега, или дори и по-малко. Но ако ние се умеем да използваме повече, значи ефектът ще бъде по-голям. Първо, ние трябва да имаме много ясна визия какъв ще бъде модела на икономически растеж през следващите години и къде точно европейските структурни фондове могат да се намесят, така че да изиграят ролята на катализатор за един по-висок растеж. Този въпрос е много важен, тъй като се очертава общо взето забавяне на растежа и по-трудни и по-неблагоприятни условия за привличане на чужди капитали, които досега бяха основният двигател на растежа. Така че ние ще трябва да заместим тези неща с вътрешни ресурси, в това число държавни ресурси, плюс това ресурси по линията на европейския бюджет. Така че той ще играе много голяма роля през следващите години.